с такого хора съм имал и бега нещо да покажа как да си направите YouTube канал в Minecraft. Затова ще мъкна през цялото видео и ще стояете видео такова. Почвам. Да го направя на две части, защото нещо съм уморен, това ден и това видео ще бъде на части. Просто. Това ще бъде от мен за сега. Чакайте, това съм го сбъркал. Малко ще свърши. Аз ги стрибвам. Имате това. Едно черепче за камерка. И един бутон за мишка. Тук си сядат. Сядате. И това беше от мен. Може да се видим пак. Няма да го правим от части. Не знаех, че ще успея просто. Между другото, искам да ви кажа.
Over. Обалих се в Ютуба. Унищожи се. Да играйте на Shadow Fight. Бокс. Цъкаме с мишката. Ми да, това е. Ако искате, ще направя едно отделно видео как да си направите YouTube бутона. Или? Още сега. Така, трябва ни това. Гигантски YouTube бутон. Така. Чакайте бързо. Готово, това беше от мен. Аз бях GameboyBG. Ще се видим пак. Чао, чао.